да те питам нещо, защото братовчет ми има рожден ден днеска, стана на 12 и се чудя дали да му взема четворка или петица за рождения ден. Колко е годинки? На 14 ще става. На 13. Някога играл ли е на PlayStation? 100% е играл Fortnite. 100%. Да, Fortnite съм го виждал, че 100%. В такъв случай петицата ще е добър вариант, понеже Fortnite на петица върви по-добре, отколкото на четворка. На четворка не може да играе Fortnite. Може, разбира се. Няма проблеми с това. Мога да му взема четворка, мога да му взема Fortnite и за тия пари, че му взема петица, ще му взема още игри да играе. Guardians of the Galaxy. Да. Добре. Call of Duty Втората световна. Това е много добро. Добре. Okay. Значи ще взема четворката и тия трите игри. Той между другото е фен на Ботев. Нещо моля да му добавим. Ще го добавим, няма проблем. Добре. Ще го запазим изненада обаче. Добре, Нека добре. като го отвори. На Ботев. Говори ли ти нещо? Да.